Здравейте, приятели! Аз съм Йоан и, както виждате, вече имам новият легендарен скин на Кенджи. Кърст Кенджи. И сега ще тествам неговия скин и скина на Тара, защото не съм правил видео за нейния скин. И вече имам 119 сушита и ми остават да взема 2 васаби си. То могат да ми се паднат само на Меки на Кенджи. На Кенджи ми трябва, защото иначе не знам какво ще направя. Първо ще играя с скина на Тара. Ще направим към 2 игри и после с Кенджи вече съм взел хайпара. Така че ще се опитам да не загубя купи на Кенджи. Така. Ето те са ботове. То скина на Кенджи е Legendary скин. Имам 9 пинчета, иконка, спрейче и това е. И вече, ако стигна 200 сушита, което едва ли ще стане, ще имам скин апгрейд и ще стане Hypercharge скин от Legendary скин. Ще стане Hypercharge скин. Ще има Hypercharge форма, иначе всичко друго ще е същото. Така. Добре. Значи, стреля синьо и после накрая, като го изстрелям, някакви цветенца има. Все едно някакви японски цветенца. Нещо такова. И сега супер трябва да тестваме. Водини. Окей, на тук. Ето го. Добре, нашия умря. Мале. Мале, те се спамват само е. Няма ли ведно и завинаги да ги победим вече? Те са ботове. Убиваме единия, другия се връща. Най-после. Браво. Добре. Скина на Тара е мега як. И анимацията. И всичко друго. Как стреля, супера. Много як. Така. Хайде още една-две игрички. И после Кенджи. Сега че имам два скина на Кенджи, даже 3. Един там Rare скин, един грозен, там на Диня дете. Един Brawl Pass скин, там от Star, какво беше? Star Force сезона. И сега този Legendary скина. Махай се. Отбора ми е Анджео с неговия скин новия, който първоначално ми харесваше най-много, но вече най-много ми харесва този на Тара. Така. Анджео си е много як скин. То прилича на Пинокио. С този нос. Това е втората версия на Пинокио. Ай! Добре. 5, 4, 3, 2, 1. Ма защо само нас гоните, бе? Махнете се. Бягай, Джей Йонг.
Добре, Анджелото да се оправя, аз ще бягам. 3 отбора сме и те нас гонят. Браво бе, Анджело. Нашия Анджел уби другия Анджел. Нашия Анджел уби Джей Йонг, другия Джей Йонг. И нашия Анджел умря от Пърл. Добре, Джей Йонг, моля те, махни се от мен и отиди при Пърл. Не при мен. Мале, т.е. 14 пауър-апа. Пърл. Окей. Бегай, бегай, бегай. Почти го убих. Нищо. Почти убих Джей Йонг. Сета. Добре, сега Кенджи. Загубя ли? Вече ще ми е там 992 купи. Ако зависи на кое място съм. Надявам се да не загубя купи сега. Така. Стреля нещо зелено. Обаче, ето. Оп, оп. Някакво синьо-зелено, тюркуазено. Ето пинче, спрейче. То не мога да сложа всички пинчета. Надявам се да се събера хайпера. Не, че ще мога да стана хайпер чарж формата. И моят Анджел умря. Окей, така, ето второ пинче. Тия съм си сложил. Сложил съм и пинчето на Brawl Pass скина. Да си го имам тук. Бягам. Това не ми харесва. Пак нашия Анджел умря. Анджелото да се оправя. То умря 2 пъти, сега ще умря още 50 пъти. Глео. Гати слаби Анджело. Не знам как е стигнал 1000 купи на Анджело. Ма е много слаб. Както виждаме. За сега за супера съм събрал една четвърта хайпера, да не говорим. И с Анджелото 1, 2, 3 пак ще умре, нали? 1, 2, 3. О, шоудаун, няма да губа купи. 1, 2, 3, пак ще умре, нали? Отивам да му помагам, че... Чакай, то аз няма да мога да му помогна. Трябва той на мен да ми помогне. Нищо, второ място. Видяхме какво прави, ама супера много не го видяхме. Супер, аз ще се опитам сега да го събера. Окей, 1007 купи на Кенджи. Окей, Мортис. Не отказвам Мортис в отбора ми. Ама всички са опасни. Надявам се Мортиса да не умира като Анджелото през 5 секунди. Значи Анджелото 5 секунди не може да оцелее. Добре. Мортис, моля се. О, вече сме 4 отбора. Сам Мортиса ще умре. Да. Последна игра. Сега каквото стане, стане. Надявам се поне трето място, за да не загуба купи. Ел Примо. Ел Примо ходи при една кутийка там. Знаеш какво при тия двете. Така. Това не е истинския. Леон, така че. World Finals, Леон. Чао, Леончо. Добре, сега надявам се да си събера супера и Ел Примото умира.
По-добре да игра на соло, а не на дуо, защото как гледам какви слабаци само ми се падат. Добре. Хайде още една игра. Надявам се в отбора ми да е някой умен човек. Ако ще почнем скоро. Добре. Имаме Биби в отбора. Оф. Най-много мраза Анджел. Защото сега с Ласаби силата само ме изнервя първо. На първо. И второ на второ не ми се обяснява вече. Да, и трето на трето с отборника ми е умен. Но това е друг въпрос. Аре бе! Сега ще умре. Едно, две, три. Да. Ако не беше умрял направо. Поздравления. По-добре да се крия, защото като гледам няма нищо да се получи. Супер, ще го тествам на тренинг граундс, като гледам. Сега той ще ни издаде ботката. Не ни издавай, моля ти се. Скри се, ако може, благодаря. Място. Хубава работа. Добре. Супера. Ще го тестваме по друг начин. Явно така се е видяло. Така. Оу! Някакъв демон. Като демон. Това е първо много опи. Добре. Мисля това да е края на днешното видео. Ако ви харесва, може да праснете лайка, да се абонирате за канала и това беше от мен. Чао!